За какво беше дошъл? За какво говорихте? Ние говорихме за бракоразводното дело. Ти нали заведе дело, Тюркян? Да подаде молба и се разведете. За какво още говорите? Какво казва, че няма да се разведе ли? Не. Защо ми чете морал? Какво трябва да ми разкажеш? Нищо, Сумер. Какво да ти разкажа? Тюркян чуи. Той каза, че ще видим истинските си лица. Какво означава това? Мале, гледай къв дъжд. Нали не криеш нещо от мен, Тюркян? Виж. Мале, той на центъра. Сумер. Кажи не. Кажи не, Тюркян. Нали искаш къвгите да престанат? Тогава затвори страницата Картал. Защото търпението ми се изчерпа, Тюркян. Моля те. Тюркян, наистина ще загубя здравия си разум. Не мога да понеса нищо повече. Чуваш ли? Ако криеш нещо от мен, кажи ми. Моля те. Моля. Искам да науча всичко и след това да затворим тази страница. И да продължим пътя си с теб. Моля те. Да продължим да живеем щастливо. Криеш ли нещо от мен, Тюркян? Няма нищо, Сумер. Сумер, хайде, тръгвай. А ти? Не е редно да идвам у вас, когато Дев не е при баща ми, а и той се сърди. Права си. Тогава да те закарам при баща ти. И Леля и татко говорят само за случилото се. Предпочитам да остана тук сама. Уморих се от въпроси и разпити. Добре. Добре. Но ще те помоля нещо, Тюркян. Потърпи още малко. Чули? Скоро всичко това ще свърши. После ще продължим да живеем щастливо и спокойно. Нали? Нали? Лека нощ. Лека нощ.